Добър вечер, дами и господа! Гледате предаването Очи в очи по телевизия Запад. Аз съм Любка Наумова. Днес в нашето студио гостува доктор Емилия Кацарска, директор на Българския червен кръст Кюстендил, и две млади чаровни доброволки, които ще ни се представят само след секунди. Преди да започнем разговорът, обаче искам да ви напомня, че на вашите екрани виждате имейл адрес. Пишете ни и задавайте своите въпроси и предложения за това кого да поканим в студиото на телевизия Запад. Сега се радвам да ви кажа добре дошли в нашето студио. Доктор Кацарска, кои са двете чаровни дами, които гостуват днес заедно с вас в нашето студио? Това са наши доброволки. Едното момиче се казва Катерина, другото е Вики. Това са едни от най-активните наши доброволки на Български младежки червен кръст. Каква е мисията на Червения кръст? Мисията на Червения кръст, както знаете, това е най-голямата хуманитарна организация в България и мисията е насочена към подпомагане на най-уязвимите хора. Освен това, друга важна роля на Български Червен кръст е да обучава населението за реакция при бедствия, аварии и кризи. Лесно ли се работи с млади деца като тях? С младите деца се работи изключително лесно и приятно, но ние имаме проблем при набирането на младежи, които да се включат в нашите дейности. Причините са няколко. Една от основните причини е негативните демографски тенденции, които се наблюдават в нашата област. Хората са принудени да отиват в по-големи населени места, за да изхранват своите семейства. От друга страна, пък младите хора са ангажирани в много училищни занимания и им остава много малко време, в което биха могли да се включат в дейностите на Български Червен кръст. Но децата, които попаднат в Червения кръст, те остават до края на образованието си в Кюстендил, тъй като завършвайки своето образование, те напускат родния град и отиват вече в другите градове, където има висши учебни заведения. И по този начин ние вече губим тези доброволци, а това са наистина доброволци, които притежават много знания и умения и биха били полезни за цялостната дейност на Червения кръст. Поддържате ли някакъв контакт с тези вече пораснали деца, когато напуснат Кюстендил? Сътрудничите ли си по някакъв начин? Ми, за съжаление, не поддържаме такъв контакт поради обективни причини, тъй като когато сме се опитвали да се свържем с тях, те са били доста ангажирани, а пък голяма част от тях напускат и пределите на страната, така че дори да поддържаме контакт, те няма как да ни бъдат полезни за нашите дейности. Катя, кажи ни нещо за себе си. Къде учиш? От кога си в Българския червен кръст? Ами аз съм ученичка в езикова гимназия и съм доброволка от около 3 години. И това е, може би, едно от най-добрите решения, които съм взимала до момента, защото аз съм просто... се чувствам изключително добре в кръста и той ми отвори много врати, много се освободих и ми е изключително приятно, че станах доброволец. Спомняш ли си как се озова в редиците на Червения кръст? Ами да, една моя съученичка, която беше доброволка там, една вечер ме отведе на сбирка и аз просто веднага се почувствах изключително мотивирана да работя с тези хора. Виктория, представи се и ти на нашите зрители. Ами, аз казвам Виктория, също съм ученичка в езикова гимназия. С Катя сме в един клас и всъщност тя беше причината да стана част от Български младежки червен кръст. Това е едно изключително приятно занимание като цяло. Много добре се чувствам като в ролята си на доброволец и в ролята си на човек, който се опитва да помага и помага на останалите. Това е, което мога да кажа. Доста често ви виждат в центъра на Кюстендил, пък и не само там нашите съграждани. Включвате се в различни акции и инициативи. Има ли такава, която сте запомнили и ви е направила силно впечатление? Ами, аз лично имам една фондонабирателна кампания, която се проведе по повод 1 март. И даже в момента започнахме отново. И беше, мисля, че миналата година, когато ние продаваме мартенички и на символична цена хората си ги купуват и парите отиват за кауза. И
една баба дойде при нас и ни спря и ни попита дали може да пусне няколко стотинки. Бяха много, много малка сума и каза, че не желая мартеничка, но нейният баща ѝ е казал последните пари да се дава просто за Червения кръст, защото това е една наистина много добра кауза и със сълзи на очите тя си пусна последните пари и ние съответно и дадохме няколко мартенички, но беше изключително трогваща ситуация наистина. Вики, ти имаш ли такъв спомен? Как като цяло ви приема обществото? Срещате ли откази и негативно отношение? Откази се срещат естествено, но това не ни спира да продължаваме да работим, да продължаваме да бъдем добри и да се опитваме да помагаме. Как ви приемат вашите съученици? Как приемат на вашите ангажименти към Червения кръст? Имате ли според вас по-добра подготовка и повече знания в определени насоки, благодарение именно на тази организация? Аз смятам, че определено в областите, в които Червения кръст работи и се правят много обучения на изключително много теми и това ни е дало много повече определено. В дадени теми ние сме много по-развити от нашите съученици, със сигурност. Сега ще помоля колегите да пуснат едни кадри от вашите обучения, които се провеждат в сградата на Червения кръст. Кажете ни как преминава, докато тъкат кадрите, как преминава един ваш ден? Деня преминава съвсем леко и приятно. Събираме се на сбирка, при което ние започваме да обсъждаме нашите бъдещи цели и задачи, които трябва да свършим за определен период от време. В случая избираме си ден, в който ще правим някакво обучение, при което се събираме отново и го правим, което е доста често. Да, по определен план се обхващат различни теми от това обучение. И колко пъти седмично се събирате? Веднъж седмично, всеки вторник. Имаме група, в която се разбираме за часа, но най-вече от 3. Да. И се събираме на сбирки, обсъждаме следващи акции, обучения и най-вече. Раждат ли се ползотворни предложения? Естествено, всяко предложение се разглежда и решаваме какво да правим. Доктор Кацарска, има ли приемственост между по-възрастните доброволци, които са част от Червения кръст и които се включват в различни акции, и младото поколение? Лесно ли се работи съвместно между най-възрастните и най-младите? Всъщност, каква е възрастовата граница и разлика? Най-млади и най-възрастният доброволец? Най-възрастният доброволец е около 88 години, а най-младият доброволец е на 12 години. Изключително лесно се работи, въпреки голямата възрастова граница между тези доброволци. Ние имаме създадено дружество на възрастните хора, което се нарича Надежда, които също се събират всеки вторник, само че те се събират от 10:30. Както младежите плануват своята дейност, така и възрастните жени плануват своята дейност. В момента те активно изработват мартеници, които мартеници се продават от младежите. Така че смея да твърда, че има приемственост. През лятото ние работихме един проект, който беше финансиран от община Кюстендил, който се наричаше Хората около нас. Този проект се изпълняваше също с възрастни хора и младежи, като възрастните хора имаха възможност да покажат на младите участници в проекта различни дейности, как се приготвя зимнина, как се отглеждат зеленчуците в градината, как да познават билките, научиха каква е ползата от билките. В същото време пък младежите, които участваха в проекта, те ги обучиха по първа помощ, как да реагират при бедствени ситуации. Така че двете групи бяха изключително полезни между тях. Освен това, всяка година ние отбелязваме 29 април, когато е Международния ден на солидарност между поколенията, с различни инициативи. Аз смятам, че всяка възрастова група, било възрастните, било младите хора, винаги има какво да научи от другия. Затова така са много полезни и ползотворни тези срещи между нашите доброволци.
Стартирахте 2018 година с една благотворителна акция в една търговска верига в Кюстендил. Събрахте за около 2 часа благодарение отново на тези деца около 70 кг пакетирани продукти. Любопитно ми е в време, в което зов за помощ става едно доста обширно понятие. Има доста неправителствени организации, доста благотворителни фондации. По някакъв начин влияе ли това негативно върху дейността на Червения кръст? Това не намалява ли доверието на обществото към подобни организации? Българският Червен кръст е запазил доверието на обществото. Да, вие казахте, че ние направихме една благотворителна кампания в един от веригата магазини. Акцията се наричаше Купи и дари. Освен тази акция, на 8 януари приключи и коледната благотворителна кампания с друга верига магазини, в която бяха поставени касички на Червения кръст. И смея да кажа, че ние събрахме доста средства, благодарение на които ще реализираме проекта Топъл обяд. Това е друга наша инициатива. Всяка учебна година, в най-студените месеци, а това са декември, края на месец март, 60 деца от социално слаби семейства получават топъл обяд на стойност 2 лева. Този проект се реализира за 6-та поредна година, като собственото участие на областния съвет на Български Червен кръст всяка година е с доста висока сума. Това е благодарение на тези кампании, които провеждаме през годината. Така че гражданите, населението на област Кюстендил е съпричастно към каузите на Червения кръст и винаги се отзовавало с каквото може. Предстои ви анализ на изминалата 2017 година. Само след дни ще се случи това нещо. Успешна ли беше за вас тя? Така, на 16 февруари областният съвет на Български Червен кръст ще отчете своята дейност. Изключително успешна беше 2017 година. През нея са реализирани различни проекти. Един от големите проекти, които реализира Български Червен кръст, това е оперативната програма за храни, финансирана от Европейския фонд за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. Въпреки че тази програма се изпълнява изключително трудно поради независещи от Червен кръст причини, ние успяхме през миналата година по тази програма да подпомогнем близо 8000 жители на областта. Надявам се тази година да започнем втори транш на програмата, но както казах, това не зависи от нас. Зависи доставчиците, кога ще доставят нужните хранителни продукти. Освен тази програма, както ви казах, ние реализирахме доста проекти. Един от тези проекти е лагера, който направихме съвместно с военно поделение 26-400 в град Благоевград. В град Симитли 15 деца бяха една седмица на лагер със средства събрани пак от такива фондонабирателни кампании. Така че в общи линии мога да кажа, че това е една успешна година, в която година ние сме всички дейности, които бяха планувани, са изпълнени успешно. Поддържате ли отряди за реакция при бедствия, аварии? Достатъчно подготвени ли са хората, които ви сътрудничат, доброволците? Кой извършва обучението в тази посока? Ние имаме сформиран доброволен отряд за реакция при бедствия, аварии, кризи, който съкратено се нарича ДЕРПАК. В началото на годината ние започнахме с 26 човека, които членуваха в доброволния екип, но в края на годината екипа вече от 19 човека. Причините за напускането на част от доброволците са чисто лични, за това, че те са доста ангажирани, работят извън Кюстендил. През тази година ще се опитаме да увеличим състава на доброволния екип.
През годината доброволците от екипа провеждат различни обучения, като тези обучения са както в залата в Червения кръст, така и изнесени обучения. През месец октомври ние направихме съвместно обучение с доброволци от Сръбски червен кръст, град Ниш, и Македонски червен кръст, град Крива Паланка, с които организацията има съвместно сътрудничество. Кръводарителските акции. Отново червенокръстци са в първите редици по брой кръводарявания, най-активните. Така ли беше и през тази година? За съжаление, кръводарителските акции през 2017 година намаляха. През 2017 година сме провели една единствена кръводарителска акция в община Дупница. В тази дейност така има още какво да направим, но обикновено хората стават кръводарители, когато имат лична потребност, когато се налага да се даде кръв за близък. Иначе по-малко хора се отзовават при такива кръводарителски акции. В тази кръводарителска акция се включиха 32 доброволеца, което е добро като бройка, тъй като тя се проведе в рамките на няколко часа. Но трудно се провеждат такива кръводарителски акции. Момичета, кажете на вашите връзници, какъв е начина едно момиче или момче на вашата възраст, малко по-малък или по-голям, да се включи в дейностите на Червения кръст? Има ли някакви конкретни изисквания, нещо, което трябва да се направи, условия, на които трябва да се отговаря? Ами единственото нещо е да има желание и по възможност малко повече свободно време, защото въпреки всичко Червения кръст е една отговорност и като доброволец всеки един човек трябва да има време, и което да може да отдаде на организацията. Най-малкото да се попълнят, примерно в момента както правихме мартенички. Вярно е, че възрастните доброволци правиха мартеничките най-вече, но пък и ние от своя страна също се опитвахме да помагаме. В момента ние ги продаваме и като цяло свободното време е изключително важно. Стартира ли вече тази акция с мартеничките? Да, точно в момента нашите доброволци продават. Продават мартенички. Разкажете ни нещо за тази акция. Това е нещото, върху което работите в този момент. Да, колко време ще продължи? Каква цел сте си поставили? Ще продължи през целия месец февруари. За цел сме си поставили да съберем колкото се може повече средства за проекта Топъл обяд, тъй като чухте, подпомагаме 60 деца. Мартиничките са нещо много типично за този период от годината, затова ние сме се насочили към точно тези фондонабирателни акции, тъй като винаги са много успешни и хората винаги се отзовават на нашите акции и молби към тях. 60 деца ще бъдат подпомогнати благодарение на тази акция. Какво се случи с средствата от миналата година? Достатъчно ли бяха? Да, средствата от миналата година бяха достатъчно. Значи сумата, която е необходима за топъл обяд, е около 9000 лева. Част от средствата се предоставят от Националния съвет на Български червен кръст и една голяма част областната организация успява да даде благодарение на тези фондонабирателни кампании. Децата отидаха и на лагер, доколкото си спомням, през изминалата година. Бяха останали средства, за да могат да се зарадват и с един такъв лагер. Очаквате ли да се случи през тази година това нещо? Със сигурност очаквам пак да се случи, тъй като аз бях част от лагера и за мен тази седмица беше много интересна, но изпълнена с много предизвикателства лично към себе си и към останалите деца. Супер приятно мина, много е зареждащо, тъй като условията, на които сме подложени, предизвикват самия себе си, предизвикват теб и останалите да се справиш с тях, да намериш своя начин да бъдеш отговорен към останалите и да можеш да се справиш с всичко, което ти просто доставят. Вас промени ли ви по някакъв начин Червения кръст? Определено, тъй като откакто съм доброволец, това са почти 3 години вече, развивам много свои собствени качества, благодарение на организацията, тъй като ти се срещаш с много нови хора, винаги трябва да се запознаваш с някого, да
се научиш как да достигнеш вероятно до да него. Достигнеш и до него, освен до него да достигнеш, как да достигнеш дори когато водиш обучение, как да стигнеш до публиката, да ги предразположиш, те да бъдат отворени към теб, тъй като ти винаги си отворен към тях. Научих се и много лични за себе си неща и като цяло на много важни за човека умения. Какво ще апелирате към вашите връстници? Ами бих апелирала към тях да се включат в нашите редици, тъй като това да си доброволец на Червения кръст е едно изживяване, което ти оставя за целия живот. Няма как да го промениш, нито да го върнеш назад във времето. Може да ти донесе единствено положителни емоции и нови приятели, най-вече нови приятели. Хората на средна възраст могат ли да се включат във вашите редици? Разбира се, че могат да се включат. Както казах, по всяко време те могат да дойдат в Червения кръст, нали, да се запознаят с нашите дейности. Но в предвид на това, че младите хора са по-ангажирани, ходят на работа, отглеждат децата си, малко време им остава за такава дейност. Всеки, който има желание, добре дошъл в Червения кръст. Ние ви пожелаваме една наистина успешна ползотворна 2018 година, а пък нашите зрители, когато през месец февруари видят тези красиви момичета в центъра или по улиците на Кюстендил, купете си мартеничка и да знаете, че стотинките, които оставяте, ще бъдат използвани рационално в помощ на дечица в нужда. Благодаря ви за това гостуване. Така се разделяме, дами и господа. Ще бъдем заедно отново следващата неделя. Отново ви напомням, на вашите екрани виждате имейл адрес. Пишете ни, задавайте своите въпроси. До следващата неделя. Thank you.